Русенският университет е един от най-престижните в България. Международно признато висше училище. Русенският университет е правилният избор, верният път към успеха. Световни личности признават постиженията на русенската Алма Матер. Това е твоят университет. Следвай мечтата си, стани част от нас. Русенският университет Ангел Кънчев обявява предварителни приемни изпити. Записване до 2 дни преди датата на изпита. Повече на unirusse.bg.